Като бях малък, ако някой ми беше казал, че ще се занимавам с този бизнес, нямаше да му повярвам. Но всичко това беше възможно заради училище Богоров, където съм завършил. Започнах да се занимавам с бизнеса като идея, още като бях в училище и мислех, че това ще бъде нещо интересно, което мога да реализирам. Доста време мина. От 5 години се опитвам да направя това, което в момента имам и за сега върви много добре. И мисля, че ако не бяха учителите и всички хора в гимназията да ми помогнат да се развия напред, това нямаше да бъде истина. От 12 клас реално с съученици така бяхме присъствали на много места и видях, че да имаш бизнес е нещо, което е много добре за един човек, за неговата реализация. И специалността, която учихме електронна търговия, помогна също доста за знанията и уменията, които придобих в последствие за развитието на бизнеса. Като цяло тази специалност ми помогна да вляза в университет и оттам с придобитите знания и умения успях да развия бизнеса, но и да го разпространя, понеже в специалността в училище ни учиха общо взето как работи един бизнес, какво ни трябва. В Сърбия в момента стартираме и там продажбите все още са в зародиш. Трябва да инвестираме повече в реклама, но може да се каже, че сме един малък балкански консорциум. В момента имаме стажанти, които са по европрограма, които им позволяваме да се докоснат до бизнеса от първо лице. Аз съм Кристина Маджурова, уча в Богоров и съм 10 клас, като специалността ми е рекламна графика. Самата специалност рекламна графика работим на няколко програми, като CorelDRAW и Photoshop в училище и тук използваме и допълнителна програма, която задобрява интереса ни и самата ни практика. Надявам се децата от Богоров да научат доста за бизнеса и така да ги накараме да се вдъхновят от това, което правим. На учителите искам да изкажа искрени благодарности, понеже те са хората, които ми помогнаха да стана това, което съм, а на всички ученици да се насочат възможно най-скоро към това, което искат.